Екшенът се е разиграл 15 минути след 1 часа по обяд в комплекс Меден-Рудник. До престрелката с фатален край се е стигнал след скандал. Убитият е 23-годишният Калоян Стоянчев по прякор Големия Триш. Инцидентът е станал на кръстовището за блок 410 в комплекса. 4 бургаски мутри с автомобил Audi A4 с бургаска регистрация, пътуващо от комплекса в посока център на Бургас, секат пътя на 39-годишния моторист Петко Лисичков, пътуващ в противоположната лента. Често срещана практика от страна на мутрите в Бургас е да отнемат предимството на другите автомобили и след това да скачат на бой. В аудиото са били Големия Триш, Дамян Дамбея, Перата и Мъфито, известни с изпълнение на така наречените мокри поръчки, ръгане с ножове, побой за плахи. Спечелените пари са отивали за наркотици. Спречкването е възникнало за отнетото предимство. Младежите към момента, това, което имаме като информация, са се опитали да се саморазправят с моториста. Слизайки от автомобила, те са го заобградили и вероятно, за да се защити, мотористът е извадил законно притежаван боен пистолет, с който е прострелял най-близко стоящият до него младеж. Същият е починал от нараняванията. Лисичков е висш полицай, напуснал системата на МВР през 1993 година. Уравновесен и сдържан човек. Работил в София в отряда за борбата срещу тероризма, след това в сектора борба с масовите безредици. Да припомним, че Калоян Стоянчев е криминално проявен. Той участва в стрелбата пред Интеркотел България на 1 април 2007 година. Тогава той и негов приятел заради стар скандал в дискотека нападнаха с ножове други 3 младежи, които им отвърнаха със стрелба в центъра на града. Пострадаха и 4 невинни човека. Това не е единственото деяние на Рижия. Малко след престрелката в центъра на Бургас, Рижия приби почти до смърт студент на плажа без причина. Побоищата на Калоян бяха ежедневие и те се случваха пред очите на шефа на ОДП Бургас. При толкова много доказани криминални деяния, Рижия нито веднъж не е осъждан. Защо ли? Вероятно над него има чадър от полиция, прокуратура. Калоян Рижия беше от ударната група на наркобоса Димитър Желязков в очите. Кражби, рекети, насилие срещу хора са също част от криминалните досиета на него и брат му Симеон, известен като Малкия Риш. Огледа на место происшествието продължава, предстои извършване на аутопсия. Телевизия СКА ще следи случая с интерес. Тепърва ще разберем дали полицията ще се нахвърли срещу бив служител от системата на МВР или ще го обяви за невинен. Отървал Бургас от една мутра, спасил своя живот и живота на стотици други хора.